Та и вие и двамата сте 300, така ли? Това ли е то най-новия, къде го взема? Не, има по-нов. Да ли е то, къде е тук къде? Какво прави? Колко е тръгнал? Нов. Добре. Оп. Не е бате Венци това. Танците, бе! Какво стана, бате? Какво стана? Пай се, ще се ударат. Какво стана, бе? Това се запали, бе! Айде! Това запали гората, бе! Добре. Няма да ги увеличаваш, по-близко, от близко. Как мерише? Какво е това? Много гадно мерише, бе? И аз си пак той вика доле. Поне немата загуба. Танче, стига бута, Танче! Вика, поне немата загуба. Тук горе леко се изидитела и той почва да